И докато очакваме новия графичен апдейт на City Skylines 2, върху който работят девелоперите от Ice Flake Studios, в бялата шир на това ледено кралство, днес неочаквано се появи един розов цвят. Ако тези безкрайни планини са и вашата чаша чай, оставете един лайк, настанете се удобно и да започваме. След вота, който протече в Discord и в YouTube, мисля, че имаме окончателен победител за името и новото име наградение е Frostpeak. Дали го написах правилно? Peak? Мисля, че да. Добре, след като си кръстихме града, имам разни интересни планове за тази част и мисля днес да ги започна. Това, което ще направим е първо да се освободим от тази част от пътя. Чакайте сега да пия малко кафе. 8:30 сутринта е, аз още мозъка ми не работи като хората, но съм седнала да снимам. Ето тук в тази част и може би тук долу в тази да направя едни кръгове, които ще бъдат повдигнати с около 10 метра нагоре, така че този кръг тук и тези кръгове тук да могат да се съединят от мост помежду си и след това да ги присъединим ето към тези връзки тук, може би и към тази, ако имам късмет, ще видим дали ще мога да го направя така, но след като ги повдигнем тези кръгове нагоре, мога да пусна канал, воден канал, ето от тук някъде, така че да ги заобикаля и реално да са обиколени от вода. Защо кръгове? Не, може и да са друга форма, просто кръговете ми се струват най-арт. Но идеята ми е следната. В по-малките кръгчета, които ще се образуват около един централен голям, да има нещо като color scheme. Можем даже да ползваме онлайн генератор на цветове. Генерира един цвят за определено кръгче и се придържаме към него. И в големия кръг по средата ще се преплетат всички цветове, които са се получили тук в малките, където съм успяла да сложа по-малки. И това ще ни бъде арт центъра. Ще ми бъде интересно дали ще се получи, нищо такова не съм правила до този момент, но миналия път, когато се занимавах тук с цветовете на тези къщички, които са се апгрейднали и са станали много красиви, ми хрумна такава идея, че мога да направя нещо такова. Тук в централния голям кръг може би можем да сложим високи сгради. Мисля, че ще изглежда добре. Високи жилищни сгради или офис сгради. Може би можем да сложим и арт галерия някъде. В момента нямаме много с какво да го украсим този арт квартал, защото не съм
намерила все още, освен тези декали, тук, които имам постери на филми, не съм намерила нещо, което да е с подходящо за сегашната версия на играта и малко се притеснявам след преживяванията с Nile Bay. Имам идея в главата си да проуча как седят нещата с поставянето на собствени декали вътре в играта. Знам, че е доста по-просто, отколкото с модовете. Видях как се прави, има два начина, не знам обаче кой от двата ще сработи, затова първо ще го пробвам и тогава ще ви обяснявам. Другия път се надявам да имаме работещи къстъм декали, ако имам късмет. Така, дайте да видим сега тук с тези кръгове как ще ни се случат нещата. Първо, най-големия колко трябва да ни е голям? 900 е много. 800 вероятно също е много. Може би около 600. Даже не знам и 600 дали не е много, защото то при повдигането го разпръсква настрани. Може би 500. Така че да си оставя място тук в тази част да направя поне още два. Там отгоре един. Може би 500, да. Добре. Това в момента е на 14 метра над морско равнище. На нас ще ни трябват 10 отгоре, което означава 24. Тази сутрин, освен че не съм се събудила, още не мога да говоря, не мога и да пиша като хората. Ето това имам предвид, че реално го разпръсква настрани. Сега имаме идеален кръг. Може би стана много голямо, а? Добре. Вижте какво, защото най-вероятно ще трия и ще правя и ще трия и ще правя, докато не го направя така както искам. С вас ще се видим след малко, когато аз съм готов. Добре? Мисля, че да. Мисля, че нещо от този порядък. Прилича на тези в житните неми, в царевичните полета, кръговете, които оставят UFO-тата. Само, че тук сме в замръзналите полета на някъде, не знам, на севера. И сега какво трябва да направим с вас? Трябва да си направим пътища, които да очертават тези кръгове, така че да можем да пуснем воден канал някъде, може би от тук така. От тук ми се струва като по-добра идея, защото тук, ако го направя това, ще трябва да махна тези пътеки. Тук имам достатъчно място между тези, но тук ще е малко според мен. Така че може би водния канал мога да го пусна от тук насам, да върви така и да обикаля цялото това нещо и да се влива пак отдолу. А в някакъв момент мога да го свържа с това езеро, което съм си направила тук. Това какво ще означава, че ще имаме 5 цвята, които можем да разпределим. Мисля, че ще изглежда интересно. Ето сега да видим. С кръговете какво ще правим? Защото това е една от най-трудните задачи в момента. Аз ако не се лъжа, мога да направя така. Кажем, че това е горе-долу центъра. 320. Изглежда като да е горе-долу центъра, да. В принцип, може би мога да ползвам този тул и да му кажа така. Може би трябва да е една идея по-голямо тук. 24. 24. Сега. – 584 звучи добре. Защо тук си много по-голямо? Може би не съм те хванала под прав ъгъл. Не знам, но изглежда право. В City Skylines 1 беше доста по-лесно да правиш такива неща. Поне на мен ми е било по-лесно. Не знам, там Road Tool беше една идея по-лесен за употреба ми беше. Имаше
повече възможности за измерване, като че ли беше ми по-лесно да премеря дължините, които пускам. Тук ми е много трудно с всичките тези снап поинтове, пък като ги изключи всичките, то става още по-трудно, де да знам. Може и само в моята глава да е така. На този бял сняг, въпреки че аз имам сравнително точно око, ми е много трудно. Направо очите започнах да виждам петна. Ми не е зле. Да, можеше да е доста по-зле от това. Нали? Можеше да е много зле работата. Аз тук виждам кръгове. Щом виждам кръгове, всичко е наред. Сега, за да съм сигурна, че всички са в една равнина. И сега тук по средата дали имам точка е въпроса, защото не съм сигурна. Имам так. И съм хванала и едно, което не трябва да хващам. Тук съм направила някаква щуротия. Тъп ще те оправя после. Сори, но да. Тези мисля, че са добре другите. Сега трябва да измислим откъде ще мине водата. Аз така си мисля, че тук в тази част е най-удачно. Даже направо мога да си го направя мост или да го пусна от тук, защото пък тук е много близо до тунела. Я да видя така. И ми трябва да ги подравня някъде сега. Примерно тук е криво. Ама никой не е казал, че ще е лесно. Но пък има шансове да стане много красиво. Ако успея да го направя както трябва. Абе истината е, че вероятно има по-добър начин да се направи това, отколкото аз го правя. A few minutes later. Добре. Я сега. Плей. Добре. Малко трябва. Тези ръбове трябва да ги коригирам тук, но това е лесно поправимо. Мисля, че останалото изглежда добре. Това, което трябва да направим сега, е да махнем ето тези излишни части тук.
защото нямаме нужда от тях. Вероятно трябва да махна и това, за да мога да го свържа. Мисля, че ще е по-добре да е 4 ленти, може би даже с дивайдер. Ето на този големия кръг и тези централните ми се иска да са 4 лентови. Също така не знам дали има начин да го свържа директно с кръговото тук, което ще означава обаче да махна този слип лейн. Чакайте едно по едно. Дайте сега да видим. Първо тази част тук. Мисля си, че трябва да бъдат еднопосочни тези пътища тук. Този няма проблем да си остане в две посоки, но тези със сигурност. Също така, в момента се чудя дали този не мога да го мушна отдолу под главния, за да мога да го свържа някъде директно тук. Но това важи за всичките. Вероятно е добре, защото ще освободи пътя от твърде много пресечки. 2 hours later. Добре. Тези назъбени краища ще ги оправя после. Сега. Трябва да почнем да строим с вас, защото аз от час и 50 минути строя пътища и кръгчета. Ето какво ще направим. Да го видите. И чакаме да видим какво ще се появи. Пинк! Искам да ви кажа, че първият ни квартал ще е розов. Еми розово сега. Коя съм аз, че да се съмнявам в решенията на колелото? Розово да бъде. Никой не е казал точно какво розово. Може да е пепел от рози. Можеше да си го направя по-лесно за мен си и това нещо да е в права линия. Дали мога? Чакайте. Защото ще е по-лесно да го зонирам. Изобщо ще ми е по-лесно да го строя като цяло, ако е в права линия. Въпросът е, че не съм много сигурна дали мога да го свържа Добре, чудесно. Почваме от това кръгче. Аз искам от онези само че те бяха тук. Ето тези. 4 по 4. Ето тези искам. Имаше едни, които имаха кафененца отпред. Къде сте? Ето ги. Мисля, че са идеални за тук. Временно, защото тук по този път така или иначе няма да искам да имам къщи, каквото и да било друго. Няма смисъл. Я да видим сега какво можем да си направим тук.
Добре, да служи ми още една такава. Хубаво. Като не може едното, може другото. След това, мисля, че до тях ще изглеждат добре ето тези нидерландските. Ето тук. По принцип би ги преместила, обаче тук тези луфтове ми дават опцията да пусна пътека. Може би ще ги запази. Тук ще им сложим паркове и ще ги направим като част от кафененцата. И за роухаусинг си мисля нидерландския. Мисля, че ще е добра идея. Тук как те свързах толкова криво? Още е, че много не ми остава грид тук. Няма нищо. Ще си ги направя на ръка някои. Не ми се искаше много да ги правя така, но в крайна сметка тук какво се случи да се изкриви така? Да им оставя ли зелени площи отзад? Я да видя, ако му дигна още нагоре. Какво ще се случи? Да, освобождаваме и повече място тук отдолу. Вас обаче ще трябва да ви преместя. Pretty nice. Сега от тези има глави, които могат да застанат тази страна. Малко повече късмет. И стига да си намеря нещо подходящо. Ето това мисля, че е окей. Само, че ще го стопирам. За всеки случай. Не знам дали няма по-високи. Не това. Този е по-добрия вариант. Да. Да. Сега остава да събера една тук. Почти съм сигурна, че тук няма какво да събера в това, така че ще имаме хубаво дърво. Окей. Сега относно роухаусинга. Понеже тук грида е много лош, ще си го слагаме ние. Как е от тази страна? Тази страна е по-добре.
Трябва им паркинг на тези хора. Паркинг! Тук това ли е добра идея, макар че много добре ще се получи. И аз само от чисто любопитство да видя. О, ти си върха. Ще го оставя така. Ако много пречи, ще ги махна. Но в името на това да има достатъчно паркоместа и на факта, че просто изглежда много добре тук. Ето така. Какво ще кажете за пазарчета? Това, между другото, са къстъм паркове, които съм си изтеглила от Paradox Mods. Такива джобни паркове за пълнене на такива пространства. Добре. Я да видим розовото сега. Ще се справим ли с тази задача, която съм си поставила? Розово. Как можахте да ми дадете розово? Не можеш ли да е нещо, да знам? Това можем ли да го пишем за розово? На мен ми розовее. Аз съм последният човек, на който трябва да се поверява такава задача с розово. Не си падам по розовото хич. И за мен това е розово. Да. Ще се възползвам от факта, че за мен това е розово и няма да го закачам. Покривите не знам. Според мен нещо такова е окей. Да, чакайте сега да го копирам и само ще го променям малко. Да им сложа ли все пак една ярко розова? Не. Това е брутално, не. Най-вероятно ще го погледам известно време и ще го сменя. Според мен си е розово. Ще стане интересен квартал. Добре, сега тези мога да ги размножа и после малко по малко да ги променям тук-там. Розово? Нямам намерение да го правя по-ярко от това, не. Абсурд. Абсурд, просто забравете. Не. Така, тук отзад трябва да им сложа някакви офиси, защото тези хора трябва да работят някъде. Вие как ще изглеждате отцветени в розово? Без голямо значение, защото тук има доста тухла. Ето на тези повече им личи. Как може да се падне розово? Сега на тези къщички трябва да им намеря ъгловите части, за да ги затворим от двете страни и малко по малко трябва да си копираме същите такива и от тази страна. И всички други много излизат на тротуара. Няма нищо. Няма нищо. После ще ги променим да са по-розови. Ще си умра с това розово. Аз съм най-не-розовия човек на този свят. Откъде, как, защо, не знам. Не мога да ви кажа. Я да видим тук сега какво ще направим.
А между другото, тези трябва да ги отключа. Защото другите ще се апгрейдват, тези не. Нямам проблем да си променят визията. Въпросът беше да са ъглови модули. Затова е така. Чакайте, че съм си променила малко тук около мен нещата са малко по-различни. В момента втори ми монитора от тази страна и като дойда тук и мишката ми отива... Какво да ви кажа? Наложи ми се малко да си сменя ориентацията. А това, което мога да направя, една идея малко да дръпна тези трите общо. Ето тук. И този ъгъл автоматично излиза оттам. Може би даже с паркинг за велосипеди. Защо не? Ето така от двете страни. Защото никъде не съм им сложила. Може би тук не е лоша идея да им сложа нещо такова. Ти ще се събереш ли тук? Малко трябва ръчно да те сложа. А къде ти е пътя? Сам. Да. Аз и тук отзад мога да сложа един такъв. Или от тези и този ще се събере. А него мога ли да го направя розов? Мога. Добре. Окей. Сега всичките тези трябва да ги прехвърля и от тази страна. Не си представите, че всичко това днес ще мога да го завърша. Абсурд. 10 часа най-малко би ми отнело да го напълня цялото, но другия път най-вероятно ще отидем да поработим върху NioBay. Там има доста неща вече завършене, тъй като го оголих напълно, за да проработи сейф файла. Ще видя дали мога да подготвя декали за там. Мои си, ако успея, ще е още по-добре. Ще имаме поне още една серия, в която ще го пълним това нещо с град. Дайте и тук да ги прехвърлим тези. Ние тук не сме си направили дистрикт. Тези сгради казахме, че трябва да им променим цвета. Брутално. Сега моят въпрос е, аз от тук мога ли да... Мога. Теб те премести малко. Да пусна една пътека. Не искам да ми правиш точка тук. Имат нужда от доста зеленина тези хора, това ще кажа. Сега всички тези къщички трябва да ги отключа, за да могат да си се променят във времето както решат.
Въпросът беше да ги наместя, така че да са окей на грида, но могат да си се променят, нямам нищо против. И ето тук остана... Не знам дали не мога да намеря такава сграда, само че по-малка. Такъв тип 2/3. Това е, ама съм го обърнала. Това всъщност ще изглежда добре тук. Това също. Може би от едната страна това, от другата страна другото. И доста излизаш от тази страна. Но не е проблем, не. Лайки. Това ми харесва много. Ти трябва да си по-розово, бе. Вземи стани розово. Ами, спрях се на тези, защото просто си отговарят чисто стилистично, иначе сигурно щеше да е по-добре да сложа европейските, може би. Добре, сега аз се заемам малко с декорация. И да си опъна гърба, защото... Да. Вас ви оставям на един speed build. Колко е часа? Даже ще се ориентираме към приключване, да.
Гати. Тук не съм им наслагала Вела Алей. Секунда. Вие трябва да можете да минавате от тук. Сори. Ето така. Да, защото аз им бях забранила да минават тук. Те тук имат забрана, но не им пречи да могат да минават. Това е нещо друго. Това, че вие слагате Вела Алей, не отменя автоматично забраната за преминаване на велосипедисти. Което аз си мислех, че се случва в момента, в който сложа Вела Алея, забраната отпада, защото моята логика е такава. Но не. Имайте го предвид. Ако не сте го разбрали още, защото най-вероятно сте го видяли, но аз трябва да кажа. Тръгнах да правя ето такива пътеки към къщичките, там където имат врати, обаче се сетих, че те най-вероятно ще се апгрейднат и най-вероятно тези врати няма да останат там, където са, и тук се отказах на някои места. Видях ги, че са там. Тъп не съм те подсветила. Видях ги, че са там и реших, че няма нужда да си отварям двойна работа. В момента, в който стигнат 5 левел и спрат да се променят, тогава най-вероятно ще го направим. Сега в момента няма просто никакъв смисъл. Тук с трафика оправихме ли се? Тук беше много лошо положението, даже си мислех дали не е добре да сложа едно кръгово, но мисля, че нещата са окей вече. Светофарите оправят нещата. Пешеходства си хората. Аз мислех, че това разстояние е доста голямо и не става за пешеходци. Както гледам, си се оправят съвсем. Съм си оставила разни места, ако искам нещо допълнително да сложа. Сега в момента просто няма какво. Мислех, всъщност надявах се да мога да събера паркинг за мотоциклети от стандартния. Няма да мога, обаче от този върхът. Се нагъва, така не мога да ви кажа. Не е разлика във височините, не знам какво е, обаче. Знам. City Skyline 2. Симпатично стана. Чакайте сега. Тук по най-бързия начин едно училище трябва да им сложа, защото положението ще излезе извън контрол твърде бързо. Може би това всъщност. Това се събира идеално. $1700. Защото тук ще има много живущи и е добре да има училище, което си е за тях. Иначе не знам. Те мога ли да те отцветя с тази разцветка или ти си точно определен цвят? Мисля, че си точно определен цвят. Червеното не мога да го махна. Не знам какво променям даже. Променям да има жълто. А това кое е? Не знам. Това не се знае кое
Окей, така ще го оставя. Добре. Ще изчакам да стане пролет, ще ви направя една разходка и ще си кажем чао. Бързо обяснявам какво направих тук. Заради втората соларна електроцентрала ми се наложи да включа още една линия, която да води до съседен град, за да можем да продадем цялото количество електричество, което произвеждаме, тъй като продавахме с около 1400 мегавата по-малко. 1400. 140 и няколко мегавата по-малко, отколкото произвеждахме. Затова това е начина. Ако произвеждате повече отколкото продавате, означава, че града, към когото продавате, няма нужда да купи цялото количество електричество, което му предлагате, така че да. Pink. Pixel like tall. Pink. Слънцето залязва над Фрост Пик, белязвайки края на днешното ни приключение. Ако съдържанието в канала ви харесва, абонирайте се, за да не изпускате следващия епизод. А до тогава, благодаря ви, че и днес избрахте да останете тук с мен в този снежен свят. Желая ви усмивки и се надявам да се видим отново.